Я школу надясну. О, това Много, го работи, ма много тук са. бе. Много са. А Crazy Drew, да. Crazy Drew в нашата база е едно. Няма Undying, той е. В нашата база Crazy Drew взима кулата. Галата са трима. Ясно, идват и нашите. Един в тях. Ясно, трябва да е само то с кризито. Някой ти влиза нашите. Град. Е, баси 18 секунди би са като су пол. Кой беше така сме? Не мора била, надясно да тръгнем. Махнам през мида и тръгвам. Взимайте лявата така. Аз тръгвам към тяхната. Някой да остане на лявата. А Crazy Joe е дясно. Долу на нашата няма никой. Тим дал долу. Взимам тяхната. Някой се връща тук за мине. Сега да гледайте да не изгубим, че дойдох много отгоре. Джасно остана един от средата двама. Идват. Тъй, сега пазите, пазите да отиде към нашата. Аз ще пазя тук горно. Много сме добри. Опитам даже да взема тяхната. Окей, за чуя посредата пак. Не сме добри сме. Някой може да провери домашната. Няма никой. Спекти и твам ги няма. Да, добре, идеално. Тук ще ги бине. Умрях. Фароните го поеми това, аз стоям към нашата един там. Сега си тяхната. Ти и на тяхната. Тяхната база ще... Един се връща към долната. А, Crazy Drew идва към нашата. В общи линии ги държиме в дясно, така че... Мисля, че няма шанс. Добре, добре. А, Crazy Drew към нашата, някой да помогне тук от заря на мене. Ми да, ми да. Някой се върне да помогне за Crazy Drew на, на нашата кула. Аз съм идвам. Споко. Блек тук държи яко. Вие пазете другите кули. Аз ще го забавлявам. Аз съм горе. Да, да, горе идва един. Кой е горе? Бос след 70 точки. 60. Съберете се, ще го пусне от към лявата страна. Пред друг на мида.
Има ли от тяхните на мида? Има, има, събират се. От дясно събират се. Ого? Бота е 1 милион. 900. На лява кула има. Аз имам средата. На тяхната база идват. Идеално. Не, те са GGT. Момци, добра игра. Крихам шапка. От всякъде. Това тъда къде е това тук. Той е от тиста, аз го знам. Айде. Кой от къде е? Да се лягат. О, добре. GG, бе. Идеална игра. Кефти ми още ще ми се обаря.